Ще ви покажем как работи с SD-карта, 4-ядрения Android Box на Ricoh Magic. Ето това е SD-карта, в случая използваме с малък обем, 8 гигабайта, но това е само с цел демонстрация. Слота за SD-карта при този модел отстрани. С лек натиск поставяме картата и се надяваме файл менеджера да разпознае устройството. Виждаме SD-карта разпозната и отваряме HD филм, като в случая имаме серия на Supernatural. Използваме NHX Player. Без проблеми прочитаме информацията от картата. Това става с висока скорост. Ще ви покажем как се чете флаш носител от 4-ядрения Ricoh Magic. Използваме OTG преходника към USB, който има в комплекта на устройството, и включваме флаш карта. Виждате, тя индикатор на картата работи, и сега ще проверим в Explorer дали виждаме нашата флаш карта. Ето е USB флашката. Това са данните, които се намират в нея. Нека видим дали имаме някой мултимедиен файл. Имаме HD демо, което ще стартираме, което е в 1080p резолюция. Виждате, че четем го без никакви проблеми. Ще ви покажем как се справя Android Box устройството с подкарване на външен USB Hub, какъвто имаме вграден в ето този монитор. Включваме USB Hub на монитора. Дори 15-инчовите професионални модели на Dell имат вграден USB Hub. Два от изворите му се намират отстрани, а два отдолу. Включваме USB флашката, тя се разпознава, виждате, коректно от Android-а. И сега ще проверим доколко добре тя се вижда в File Explorer. Ето е нашата флашка Kingston. В случая тя е 16 гигабайта. Ще отворим някой файл, например скриншотите от тестовете на GTX 580 всъщност. Нямаме никакъв проблем с четенето от флашка през USB Hub. Ще ви покажем още за възможности на USB Hub-а, включен към Android Box-а. Това става чрез включване, например, на външна клавиатура и външна мишка. Използваме поставка за мишката, като повърхността е доста гладка. Ето това е мишката, която използваме. Мишката работи отлично. Клавиатурата ще проверим как работи в някой офис пакет като този. Отваряме нов документ. Android Box устройството на Ricoh Magic може много да разшири своята функционалност чрез използването на ето такава докинг станция. Докинг станцията, виждате, има HDMI изход. От задната страна има два USB порта, в един от които сме включили трансмитера към нашата бежична клавиатура. Имаме хардуерен бутон за включване и изключване и възможността за включване на два типа захранващи адаптери.
От предната страна имаме USB изход и SD карт ридър. Ще ви покажем, че работи коректно USB входа. Виждате, флашката се чете и разпознава коректно от Android-а.